Женският отбор на Браве Стара Загора записа категорична победа в женската А-група. Тимът се наложи у дома срещу Асеновец 2005 с 109-31. Старозагорските баскетболистки диктуваха събитията на терена още от самото начало на срещата. Тимът имаше предимство по всички показатели. Домакините направиха само 11 грешки срещу цели 44 за своя съперник. Гостите не успяха да отбележат повече от 9 точки в нито една от частите на мача. Любопитното е, че през първото полувреме Асеновец не изпълни нито един наказателен удар. След този матч домакините са с 5 победи и само една загуба, докато съперникът им е с баланс 1-5. В следващия кръг Берое Стара Загора ще играе във Варна срещу Черноморе Одесос.